Четем Марк, глава 7, от 24 стих надолу до 30. И като стана оттам, отиде в Тирските и Содомските земи и влезе в една къща и не искаше никой да узнае къде е той. Но не можа да се укрие, а веднага чу за него една жена, чиято малка дъщеря имаше нечист дух. И тя дойде и падна пред нозете му. Жената беше гъркиня, родом сирофеникийка, и му се молеше да изгони нечистия дух от дъщеря й. А Исус и каза: остави да се наситят децата, защото не е прилично да се вземе хлябът на децата и да се даде на кученцата. А тя му отговори: така е, Господи, но и кученцата под трапезата ядат от трохите, които падат от децата. И той каза: за тази дума иди си. Бесът излезе от дъщеряче. И като се отиде от дома, жената намери детето легнало на постелката и бесът беше излязъл. Амин.